Ценна икона, изобразяваща Богоявление, се пази в Регионалния исторически музей във Варна. Тя е създадена пред 19 век от гръцки иконописец за храма Свети Атанасий. Днес там се съхранява нейно копие, а за оригиналът разказва Вилияна Иванова. Регионалният исторически музей във Варна притежава значителна и много ценна сбирка от възрожденски икони. Това е втората по големина колекция след столицата, въпреки че в нея са събрани образци, красили храмовете само на града и близките околности. Ние се намираме във Варна, а това е едно особено място по отношение на възрожденската иконопис. През 18 и 19 век тук, както и по Черноморието, са работили даже на много места заедно гръцки и български иконописци. Такъв е и случай с църквата Свети Атанасий. Това е старата митрополитска църква на Варна. Тя съществува и до днес и е един от най-хубавите храмове в града. Тази църква през 30-те години на 19 век изгаря старата църква средновековната и е построен нов храм на нейно място, който е една прекрасна възрожденска сграда, която много скоро вътре се изпълва с прекрасни икони, рисувани както от гръцки, така и от български древненски иконописци. Днес голяма част от иконописната колекция се намира във Варненския музей. Тя е тук около нас в момента. В църквата, която е функционираща, са направени живописни точни копия на иконите, които в момента са в богослужебна употреба. Иконата, която в момента разглеждаме, е на един гръцки автор от Константинопол, Николаос Сотириадис, или малко по-българено Никола Сотириади. Той е оставил някои от прекрасните икони върху иконостаса на църквата Свети Атанаси. Тази конкретно е от царския ред. Единствената икона от експозицията, която изобразява Богоявление, е типичен пример за възрожденската иконопис. В ранните християнски паметници от 4 и 5 век кръщаваният Христос е представян като юноша. По-късно обаче, в съответствие с църковното предание, по-широко разпространение получава изображението на кръщаващия се Спасител в зряла възраст. Иконографията е много древна. Първите изображения са още от катакомбите в Древния Рим, т.е. само няколко века след Христа, когато се заражда християнското изкуство. И още тогава основната схема се появява. Река Йордан е представена по средата. Христос, който е стъпал във водите на Йордан, и свети Йоан Кръстител, който го кръщава. И отгоре от небето се спуска Светия Дух. Това са основните елементи на иконографията. Въпреки че основен източник на богоявленската иконография е Евангелието, изображенията съдържат елементи, заимствани и от други източници. В началото зографите разполагат в сцената на кръщението персонификацията на река Йордан, побелял старец, седящ на брега или намиращ се във водите на реката, заедно с плуваща жена, олицетворение на морето. Но през вековете много от детайлите са се променяли, докато накрая стигнем до тази версия, която виждаме в нашия музей, която е от 19 век, от 41 година, 1841, и тя представя една възрожденска икона, макар и не рисувана от български автор, български зограф. И иконографската схема пак е консервативна, но е малко по-обобщена. Липсват някои от детайлите, които са така типични за по старите икони и стенописи с Богоявление. Може би е така добре да кажем всъщност защо наричаме празника Богоявление, а не Кръщение Христово. Тоест и двете имена са валидни, но по-важното име, да кажем, е Богоявление. Това е така, защото това е един от моментите от свещената история, която е представена в Евангелието, в които Бог се разкрива в Троица. Тоест Бог се явява. И кои са тези три елемента, представящи Троицата? Бог Син се явява в плът, като въплътение Христос. Бог Син, ето го, той е в река Йордан. Светия Дух се спуска от небесата под символичния образ на гълъб, ето го. А според евангелския разказ, Бог Отец също присъства в тази сцена чрез гласа си, тъй като се казва, че от небето се чул глас, който казва: това е моят възлюблен син, върху когото е моето благоволение. Така трите лица на Троицата се явяват едновременно и затова този празник е и толкова голям,
Защото това не е просто кръщението на Христос, това е един момент, в който Светата Троица се явява на хората.